Търсим един от най-актуалните автори на любовна поезия днес. Как да се обичаме бавно и истински, с Добромир Банев разговаря Иво Тодоров. На път за насам срещнах няколко дами с цветя, но не видях балони във формата на сърца или някакви сладкиши. Усещаме ли любовта днес? Разбира се, че усещам. Аз усещам любовта всеки ден, основно в признанието на хората, за което им благодаря. На много хубаво място, ето там на 20 метра от нас, действително продават много цветя, балони няма и виждам, че много мъже купуват цветя за своите любими дами, което е страхотно. Напоследък, като че ли има бум на споделянето на любовни стихотворения в социалните мрежи, как си го обясняваш? Обяснявам си го с това, че всеки има нужда да изкаже по някакъв начин своята емоция. Много хора пишат, разбира се, те си споделят сред приятели, в което няма нищо лошо. И смятам, че това е един много добър начин човек да избяга от сивотата на ежедневието. Нека да го правят, това е страхотно. Днес е един чудесен слънчев ден. Как да се обичаме по-бавно? Като оставяме да има и за утре, защото живееме в достатъчно забързани времена и според мен наистина трябва да намираме така време да обърнем повече внимание на човека до нас, да бъдем по-толерантни към неговите чувства и неговите тързания, защото като живо същество и той има своите проблеми. Разбира се, обичаме бавно една метафора, но смятам, че наистина трябва да бъдем по-детални в любовта. Това заглавието всъщност на твоята последна стихосбирка. Какво те вдъхновява? Вдъхновяваме любовта такава, каквато е на улицата, в трамвая. Обичам да наблюдавам хората, разбира се, черпяки от собствения си опит, няма как. Това е една неизчерпаема тема, слава Богу. Забързания начин, по който живеем, и чисто визуалното голямо предлагане в социалните мрежи на потенциални партньори, не е ли любовта някак по-кратка и по-бърза? Точно това имам и аз предвид и ти много добре го каза, но знаеш ли какво се замислям, че младите хора, говоря за тези, които са по на 20-25 години, наблюдавам някакъв страх в тях. Те не успяват да се освободят от него, да бъдат поддейни някак, да се срещнат с един човек очи в очи, да си поговорят с него. Залагат повече на електронното писане, което е ужасно и дано това да се промени. Днес е хубаво да бъдем позитивни, но все пак, какви са плюсовете и минусите в любовта? Ами като всяко нещо, любовта има две страни. Има и светла и тъмна страна. Ние трябва да се научим да живееме с нея такава, каквато е. Да не бягаме от проблемите, когато ги създава, и да се радваме на хубавите моменти, които дава. Да те помоля накрая да поздравиш нашите зрители с един стих. Животът е по-своему суров, но кой нормален може да отрича? Най-силни сме по време на любов, най-живи сме по време на обичам те. Много благодаря, желая ти любов. Благодаря и аз.